Как да се организирам деня като майка, работеща от вкъщи и собственичка на бизнес? Ето по този начин изглежда работата от вкъщи с деца покрай нас. Това е време за работа. Това е време за децата. Това е време за работа. Това е време за децата. Това е време за следваща работна задача. Пак има време за децата. Още една работна задача. Пак време за децата. И последна работа. И накрая почивка. Какво означава това? 1, 2, 3, 4, 5. Това са 5 часа, в които вие трябва да работите по вашия бизнес. Или 5 задачи, които вие трябва да изпълните всеки ден. И между тези 5 задачи имате 1, 2, 3, 4 и накрая вечерта, нали, след като сте приключили, имате прекарано качествено време с децата 4 пъти през деня. Дали ще е по половин час, дали ще е по 1 час, дали ще е по 2 часа, изцяло зависи от вас. По този начин изглежда работата от вкъщи с деца. Има време за работа, има време за деца, има време за почивка. Ако искате да ви изпратя файл с 5 задължителни задачи за всеки, пишете ми, ще ви го дам.